падна. Дали тебе падна? Приближи Люси. Оу! Това при тебе. Достатъчно ли приближи? Тъпа ми звучи това. Здрасти, бабо жабки, здрасти. Здрасти, бабо жабки. Това е водата. Жабки. И два черни отровни водни паяка. Ето ги двата водни Точно паяка. сега си мисля как паяците ще ти снимам. По-скоро ще снимаме те двамата. Какво играе? И как те плякат само. И мене. Айде си следя. Много гадно на камъните, като стъпиш и така малко. Да. Ние вече текнахме с водата. Нали Кимал? Да, бе, не е никакво. Не, аз не говоря за студено. Давай. Гледай го сега. То целият стана вира вода. Яко капочи, обаче. Много капочи. Малък е обектива. Ей, сега кой ще вземе? Самуиле, спри се! Там има ако. Как ти има? Ако! Дръжте ти. Ай, сега. И на мен така ми е. Давай. Само, че твоите ще изтъкнат много по-бързо, отколкото неговите, Самуиле. Да. Много е близко.